Здравейте на всички, казвам се Златан Абаджиев и съм арт директор в Scenic Web Design. Сега ще ви представя една много интересна сфера в нашата работа, в нашата дейност. Това е дизайна на сайта. Като малка скобичка, преди да започнем да ви запознавам с съдържанието, което виждате пред вас, ще вметна за графичната концепция, която колегата спомена. Значи, графичната концепция не е дизайн, отново повтарям, тя е нещо, което помага на клиента да види как би изглеждал неговия сайт до голяма степен. Клиентите обикновено не могат да си представят как точно и къде точно биха искали да бъдат разположени повече от важните модули в сайта, модулите, които управляват съдържание и така нататък. Това е нашата цел, да представим на въпросния клиент опция, къде би било най-добре, най-полезно и най-бързо откриваемо въпросното нещо сорта, в случая модула към сайта му. Въпросната концепция се съставя в чисто схематичен вид, малко по-надолу ще видите подобна концепция. И оттам насетне бива лесно редактируема, след което се улеснява работата на нашите дизайнери. Обсъждането на графичната концепция с дизайнера е интересен похват при нас. То е до голяма степен улеснение за самия дизайнер. Това дава много така точна представа кое къде да бъде разположено в самия лейаут и съответното креативно мислене на човека вече остава да го представи по адекватен начин. След като се обсъди въпросната графична концепция, преминаваме към дизайн на начална страница. Дизайн на начална страница вече до голяма степен е ясен. Той се състои и се базира на, до голяма степен на разположението на елементите в въпросната графична концепция. Един вид правим тунинг на въпросната концепция с графика. В зависимост от това какъв тип сайт изработваме, възможно е и графиката да бъде заменена и с флаш. След като се направи дизайна на начална страница, ние така процедираме, представяме дизайн на начална страница, за да може клиента да каже да, това е дизайна, който трябва да следваме за всички останали под страници в сайта и естествено се коментира, обсъжда, коригира от клиента, ако има забележки, за да може да стигнем до общата визия на около 80% от сайтовете. Първа страница показва какво ще показва къщите дизайн на вътрешните страници. Корекциите се нанасят, ако има такива, разбира се, и след повторното представяне на клиента води се комуникация постоянно. Нанасят се и стигаме до одобрението на въпросния дизайн. Тук идва място и на следващата точка, която ще ви представя. Това е специално за графичната концепция. Ето как изглежда една графична концепция при нас. Това е сайт, който ние скоро пуснахме. Сайт с така висока популярност в момента в България. И сме подходили последния начин. Значи, представили сме на клиента основни елементи, как биха изглеждали, къде биха били разположени в техния дизайн. Съответно, той казва, това го одобрявам, нали, еди кой си елемент би трябвало да има по-голям приоритет, държи да се набляга на него повече, нанасяме въпросните корекции и от тук насетне сме на фаза дизайн. Какво включва той? Значи, самия дизайн включва до голяма степен креативността на дизайнера, който работи. При вече ясна графична концепция, от тук насетне остава да се изпипат отделните елементи. Като отварям скоба, че всеки един елемент в сайта е доста важен. Всеки един елемент носи послание и всеки един елемент кара сайта да изглежда различно от всички останали милиони сайтове в интернет. За тази цел се изпипват в зависимост от насочеността на сайта, различните бутони,
различните модули, презентирането на различните категории и така нататък, и така нататък. При необходимост от дизайн на отделни елементи, като примерно флашплеери, отново представяме варианти. Това са вече неща, които са уточнени в самата графична концепция. Някои от сайтовете разполагат с функционалност, която изисква, примерно, появяването на даден етап от браузването на сайта, на системни съобщения. Това е също работа на нашите дизайнери. Те представят адекватна визия на това системно съобщение. Естествено, не стряскащо и приемливо за посетителя, така че да му обърне внимание и да се съобрази с изискванията на сайта. След като направим дизайна на начална страница на нашия проект, ние го публикуваме на наши демо сървъри. Това е опция, която дава на клиента дистанционно контрол над етапа от разработката на неговия сайт, в случая дизайн. След малко колегата ще ви представи програмирането. Или един вид казано, клиента има максимален поглед над нещата, т.е. той не дава един проект на някаква фирма да го разработва и не знае какво се случва, докато той взема готов проект. Клиента има постоянен поглед на това как се разработва сайта, как се нанасят корекциите, адекватно ли се нанасят корекциите. И през всичкото това време моя работа на колегите е да се свържиме с въпросния клиент и да си комуникираме относно проекта. Ако пак казвам, не се предвижда реална среща. Корекции по дизайна. Като всеки един клиент, рядко, като за всеки един клиент, рядко от първия път, случвало ни се доста често между другото, но все пак има и случаи, когато не се попада на точна визия от първи път. Било то заради грешно подадена информация от клиента, било то заради недостатъчно подадена информация от клиента, било то в промяна решението му как да изглежда визията на сайта в последствие. Тук много е важна комуникацията с въпросния клиент. Естествено и съобразяваме въпросните корекции, които той иска, с спецификацията на проекта, с графичната концепция. Това са неща вече, които са до момента одобрени от него. И това ни дава възможност да преценим дали въпросната корекция вече е малка, т.е. ние ще я направим без проблем, или въпросната корекция е нещо, което изисква изцяло нов, в случая дизайн на модул, там сетна и функционалност на въпросния модул. След като нанесем въпросните корекции и сме ги обсъдили с клиента, ние отново се свързваме с него, за неговото окончателно да, относно дизайна, респективно държиме нещата да се изчистине и така и се приключва един етап от разработката на сайта, т.е. дизайна на начална страница. Преминаваме към същината на въпросния сайт. Това са вътрешните страници, съдържанието и всичко останало, което носи информация на потребителя. Както казах в началото, дизайна на начална страница на един сайт дава на потребителя информация какво той ще съдържа и в своята дълбочина. Респективно той дава информация и на клиента как би изглеждал сайта му в вътрешните страници на сайта му.